дами, днес с Аня ще направим една много нежна, плавна и женствена 15-минутна практика, която и вие може да си подарите във всеки един момент, в който усетите, че имате нужда от малко любов и от малко грижа. Тази практика ще ви помогне да се свържете с себе си и ще остави в вас усещането за блаженство и лекота. Така че, нека да започваме. Аня, готова ли си? Готова съм. Добре, ще започнем в края на постелката. Сядаме върху пети. И нека да отпуснем длани върху коленете. Затваряме очи. Насочваме цялото си осъзнаване към настоящият момент. Единственият момент, който съществува. И нека да започнем с три дълбоки вдишвания и бавни издишвания. Изправяме гръбнака, вдишваме, изпълваме целия бял дроб. И издишваме бавно. И отново вдишваме. Всеки път приемем малко повече кислород. Издишваме напълно. Последното вдишване, нека да си представим как приемаме в себе си позитивна енергия от пространството около нас. Как изпращаме до всяка една наша клетка. А издишвайки, да си представим, че издишваме всичко негативно от себе си. Напълно освобождаваме съзнанието си. И сега, нека да вдишаме, ще протегнем широко ръце. Издишвайки, отпускаме длани пред гърди в молитвена позиция. Можем дори да ги поставим върху сърдечния си център, центъра на гърдите. И ако очите ни са отворени, нека отново да ги затворим, да насочим вниманието си към сърцето. Да усетим както птито, да се свържем с него. След това да поставим намерение за днешната ни практика. Когато сме готови, можем внимателно да отпуснем длани върху коленете, отваряме очи. И сега, нека да се отпуснем в детска поза. Протягаме ръце напред, отпускаме чело върху постелката. Отново можем да затворим очи. Нека да проверим как се чувства тялото ни днес, в този момент. Да си припомним, защо сме тук, върху постелката. А със следващото си вдишване, много внимателно ще започнем да се изправяме и заобляйки гръбнака вълнообразно, ще преминем в куче гледащо нагоре. Тук можем да повдигнем колене от постелката, могат да останат и върху нея. Раменете се далеч от ушите. Издишвайки също толкова плавно, ще се върнем в детска поза. И така още три пъти. Вдишваме, разгъваме се. Куче гледащо нагоре. Издишваме, детска поза. Още веднъж вдишваме. Много плавно се разгъваме. Вдишваме, връщаме се в детска поза. Един последен път вдишваме. И тук нека да останем, без да задържаме дъха, продължаваме да дишаме. За следващото издишване ще погледнем през дясното рамо. Усещаме разтягането в страничната част на тялото. Вдишвайки да се върнем в център. Издишваме, поглеждаме през лявото рамо. Издишваме център. Издишвайки се връщаме в детска поза.
Поемаме дълбоко въздух. Издишваме го бавно. Следващото вдишване ще се изправим в опора на 4 точки. Поставяме дланите си точно под раменете, а коленете разширяваме на нивото на ханша. И вдишвайки сега, извиваме гръбнака надолу, поглеждаме напред. Издишваме, извиваме го нагоре, приближаваме брадичката към гръдната кост. Вдишваме. Още веднъж извиваме надолу. Всеки път се стараем малко по-дълбоко да навлезем. Издишваме нагоре. Вдишваме още два пъти. Поглеждаме напред. Издишваме. Свиваме нагоре. И последно. Вдишваме. Издишваме. Сега да се върнем в неутрална позиция. Добре, и от тук ще подвием пръстите на стъпалата и ще повдигнем коленете на около 5-10 см от постелката. Оставаме в същата позиция, стягаме коремната мускулатура. Дишаме дълбоко. Не забравяме да дишаме. Започваме да акумулираме топлина в тялото. Следващото издишване да започнем внимателно да повдигаме таза. Преминаваме в планина или куче гледащо надолу. И тук можем да останем с леко сгънати колене. Това е първата ни планина. Можем да пренесем тежестта от единия върху другия крак. Да проверим как се чувствате. Дишаме. С всяко издишване приближаваме гърдите все по-близо към постелката. Стараем се гръбнакът да е максимално изправен. Добре. И със следващото вдишване да повдигнем десния си крак нагоре във въздуха. Максимално високо. Сега ще го сгънем в коляното и ще приближим петата към седалището. След това отпускаме стъпалото между дланите. Отпускаме и коляното и стъпалото на левия крак. Чудесно! Поза е сдач. Тук е важно да се уверим, че петата е точно под коляното, така че да предпазим крака от контузии. Ако забележим, че коляното е малко по-напред, можем да издърпаме тялото назад. Чудесно! Добре? И сега, нека да успокоим дъхът. Може да фокусираме погледа си в неподвижна точка пред нас. Тя ще ни помогне да запазим баланс и със следващото вдишване ще повдигнем ръце нагоре. Оставаме тук за 5 дълбоки вдишвания и издишвания. Отпускаме таза максимално надолу. Ако е възможно, извиваме се назад, колкото е възможно. Много внимателно, без да се насилваме. Дишаме. И следващото издишване да отпуснем дланите върху постелката. Дишвайки, ще погледнем напред, изправяме хубаво гръбнака. Издишвайки, тук можем да вземем и тухлички, както Саня направила. Ще започнем да разгъваме много внимателно дясното коляно, там докъдето е възможно, без да насилваме тялото. Чудесно! Стараем се гръбнака да остане максимално изправен и сега да отпуснем главата, така че да няма напрежение във врата. Може да затворим очите си тук. Ще останем за още 5 дълбоки дъха. С всяко вдишване максимално изпълваме белия дроб. С всяко издишване нека мислено да си представяме как издишваме болката. Издишваме напрежението. Издишваме всичко негативно от себе си. Дишаме.
След следващото вдишване да започнем да сгъваме коляното. Ще се върнем в поза ездач. Чудесно. И от тук се подготвяме да се изправим. Подвиваме пръстите на левия крак. След това ще повдигнем и коляното. И нека да се почувстваме стабилни. Когато сме готови, вдишвайки, се изправяме, протягаме ръце нагоре. Ако необходимо, можем лекичко да съберем стъпалата, така че да бъдем стабилни. Чудесно. И тук, нека да отпуснем дясната си ръка върху лявото бедро. Лявата ще остане нагоре във въздуха. Дишаме дълбоко. Може да опитаме да се извием назад, каквото позволява тялото ни днес. В същото време запазваме и баланс. Дишвайки сега, да върнем дясната ръка във въздуха. Издишвайки, ще отпуснем дланите върху постелката. И вдишвайки, връщаме десен крак до ляв. Връщаме се в планина. Поемаме дълбоко въздух. Издишваме го бавно. Още веднъж. Нека да успокоим дъхът. Да се свържем отново с него. Можем още веднъж да пренесем тежестта от единия върху другия крак. Сгъваме последователно първо лявото, после дясното коляно. Нека да проверим какво е усещането в тях в този момент. Дали е възникнала някаква разлика между левия и десния крак. И със следващото вдишване ще повдигнем левия крак нагоре във въздуха, максимално високо. Сгъваме в коляното, приближаваме петата към седалището. Издишвайки, отпускаме стъпалото между дланите. Отпускаме и коляното и стъпалото на десния крак. Добре, отпускаме коляното. И тук да се уверим, че петата ни е точно под коляното. И тук вдишвайки, внимателно се изправяме, протягаме ръце нагоре. Ще станем тук, можем да фокусираме погледа си в неподвижна точка пред нас. Така ще е по-лесно да запазим баланс. И нека с всяко издишване да се отпускаме с няколко милиметра назад. Вдишваме дълбоко. Издишваме бавно. За следващото издишване да отпуснем дланите върху постелката. Вдишваме, поглеждаме напред, изправяме гръбнака. Издишвайки, тук отново можем да вземем туклички, започваме да разгъваме коляното много внимателно. Чудесно. Ще усетим разтягане в задната част на крака. И тук можем да отпуснем главата си, да затворим очи. Нека да се фокусираме върху дъхът си. Проследяваме всяко едно вдишване. Всяко едно издишване. И се отпускаме все повече. За следващото вдишване да започнем внимателно да сгъваме коляното. Добре, и се подготвяме сега да се изправим. Подвиваме пръстите на десния крак, повдигаме коляното. И когато сме готови, когато се почувстваме готови, дишвайки, се изправяме, протягаме ръце. Добре, ще останем тук за няколко дъха. Нека сега да отпуснем лявата длан върху дясното бедро. Много нежно усукваме тялото. Дишаме дълбоко. Същевременно култивираме и баланс в себе си. Следващото вдишване. Да върнем лявата ръка нагоре във въздуха. Издишвайки, отпускаме двете длани върху постелката. Вдишваме, връщаме ляв крак до десен. Планина. Да поемем дълбоко въздух. Да издишаме бавно. Навлизаме все по-дълбоко в позата.
успокояваме дъха, свързваме се отново с него, свързваме се и с тялото. И следващото издишване, внимателно ще отпуснем коленете върху постелката. Настаняваме се в опора на 4 точки. Дланите са под раменете, коленете са под таза. И тук, нека да започнем много внимателно да ползим с длани напред по постелката. Така че да отпуснем чело върху нея. Ако е възможно, може да опитаме да отпуснем и брадичката. Крайната ни цел е да докоснем с гърдите си постелката. Тук отново ще затворим очи. Фокусираме вниманието върху дъхът. Дишваме дълбоко. И с всяко издишване влизаме още милиметър по-навътре в позата. Тази поза е прекрасен начин да освободим напрежението от раменния пояс, от горната част на гърба. Чрез нея коригираме стойката, укрепваме мускулите на гърба. Дишаме през цялото време. Добре, готови сме да излезем от позата, вдишвайки. Много внимателно ще започнем да пълзим с дланите в обратна посока. И нека направо да седнем върху пети, се отпуснем в детска поза. Този път ще поставим дланите до тялото, обърнати към тавана. Затваряме очи. Нека да се свържем с дъхът си. Да се свържем с тялото. Да проверим как се чувства то след нашата кратка практика. За следващото си вдишване много внимателно ще се изправим. Пускаме длани върху коленете. Затваряме очи. Нека да поемем дълбоко въздух. И да го издишаме напълно. За следващото вдишване ще протегнем ръце. Ще очертаем един голям кръг около нас. Събираме ги над глава. И издишвайки ги отпускаме пред гърди. Молитвена позиция. И нека тук да използваме възможността и да си кажем благодаря за това, че днес отделихме време и се погрижихме за себе си. И нека да приключим практиката, като поставим лявата длан върху дясното рамо, дясната върху лявото, да си дадем една хубава прегръдка и да си кажем обичам те. И когато сме готови да се върнем в пространството около нас, нека най-напред внимателно да отпуснем длани върху коленете. След това много плавно ще отворим клепачи. Благодаря! Ако тази практика ви е харесала, абонирайте се за Мия чрез линка под видеото.